Господин Николов, 2025 година е една тежка година за земеделието, за земеделците и съответно за фирмите, които се занимават с внос на агротехника. Каква беше годината за Кубота? Има ли оптимизъм? В края на годината, разбира се, има оптимизъм с наближаване на коледните и новогодишните празници. Прави сте, годината беше много тежка, както за земеделците, така респективно и за нас, търговците на земеделска техника. Но от друга страна, може би е добре да минем през такъв период, който ни действа леко отрезвяващо. Вероятно, земеделските производители също отчитат някои пропуски, които са направили и грешки са допускали. Предполагам и се надявам, че мислят върху това нещо, как могат да подобрят резултатите си, ефективността, да намалят разходите съответно, за да излезем всички заедно от тази неприятна ситуация, която виждаме вече втора или трета година на пазара в земеделския бранш, на пазара на земеделска техника, на пазара на зърно. Със сигурност обаче не е грешка за тези, които са инвестирали в техника Кубота. Защо? Инвестициите в никакъв случай не са грешки, стига да се правят разумно, да са добре обмислени и след себе си да носят възвръщаемост, рентабилност, ефективност. Ако трябва хронологично да разгледаме годината 25-та, може да се похвалиме с няколко успешни дейности, които завършихме. В началото на 25-та, през март месец, изградихме и започнахме работа с нов партньор в района на град Добрич. Това са фирма Стойчеви. С управител Станислав Стойчев се познаваме от доста години. Съвсем в непринуден разговор през февруари той сподели, че има желание да продава и да добави към портфолиото си и марката Кубота. И може би от края на април или края на март месец преместихме в тяхната база в град Добрич доста техника, заредена е с трактори Кубота, прикачен инвентар Кубота. Проведохме редица обучения на техните екипи в сервизния отдел и в търговския отдел. И от тогава насам работиме доста успешно вече с тях. Това беше първата стъпка към промяна, която решихме да направим, виждайки ситуацията на пазара. Друго интересно нещо, което искам да споделя с вас е посещение на наш екип в Кубота, Япония. Разгледахме завода в град Цукуба, близо до Токио. Там се произвеждат тракторите с мощност от 50 до 120 конски сили. Интерес ни направи особено поточната линия, която изобщо не спираше. Просто се придвижваше с сравнително голяма скорост. Те произвеждат няколко хиляди бройки машини, предназначени за целия свят. Освен това видяхме и в град Осака новата сграда от 2023 година, която е с основно предназначена за развойна дейност. Там се правят тестове и проучвания на нови модели. Има тестови полета, както и тестови терени за самоходните косачки, които произвеждат Кубота, за прикачния инвентар също така, за много от тракторите и следствие на това предстои появата на много нови иновации и машини през следващите години. Кубота през последните години е на доста челни позиции на българския пазар. Как успяхте да ги завоювате тези позиции в момента? Какъв е пазарният дял? Не е скромно да прозвучи. Тази година дори имаме 3 месече, в което се класирахме на първо място сред всички представители в България. Целта ни е да задържим тези добри нива и през следващата година. Пазарният дял към 9-месечието по отношение на тракторите ни се запазва много добър, дори е с лек ръст, 12,5%. Като цяло това е от изключителна важност за нас и ги следим тези показатели на всяко 3 месече. Японската марка Кубота е позната със своите качества и надежност, но през последните години залагате и на прецизните технологии. Много силно портфолио имате с прецизни решения. Какви са те и как ги доразвихте през 2025 година? Като цяло
Тенденцията е да се разработват нови автоматизирани решения и системи за контрол върху растенията, върху животните, върху работата на машините, върху работата на операторите. Имаме много решения, които ще покажем следващата година за автоматизация както и на тракторите, така и на прикачния инвентар. Вече имаме електрифицирани машини, които работят изцяло на ток. Освен това имаме и роботизирани машини, които ще бъдат популярни и интересни сред производителите на трайни насаждения, лозя и овощни градини. Но всичко това предстои да го видим и да го представяме през 26-та и някои от машините дори през 27-та. Кубота е известна със своята експанзия в закупуването на компании, разширяване на портфолиото. Кой е последният бранд, който се присъедини към голямото семейство на Кубота? Последният бранд е FarmTrack. Това са трактори, произведени в завод, който е вече собственост на Кубота в Индия. Това ще бъдат трактори с мощност между 50-75 конски сили през следващата година, като след това, може би в края на 26-та, началото на 2027 ще бъде пуснат и нов модел с мощност 90 и евентуално 100-110 конски сили. Гамата ще бъде разширена. С каква идея Кубота придоби този индийски бранд? Идеята на Кубота беше следната. Да запазят качеството, същевременно да внедрят тяхното качество и ноу-хау в този нов завод в Индия, където пък работната ръка е доста по-евтина, производството е на много по-ниски цени, като изходящи цени. И по този начин да може да предложим трактор с доста добро качество, съизмеримо с така познатите вече марки, но на много по-достъпна цена. Като зад качеството стоим ние, Кубота България, Кубота Corporation, с нашето име и имидж. Кога ще видим тези трактори по българските полета? Тези трактори ще ги покажем за първи път на Бата Агро през 2026. Изложението ще се проведе първата седмица на юни. Както обикновено ще бъде доста интересно, разнообразно, с много изложители, много техника, струпани на едно място. Така че нека да заповядат всички земеделски производители, които имат интерес към земеделските машини. Една много важна подробност за изминалата година. В края на годината стартира интервенцията инвестиции в земеделски стопанства. Е изключително атрактивна интервенция с 80% от наличния бюджет за целия програмен период. След отварянето на тази интервенция, има ли така активизиране на пазара на агротехника? Какъв е интересът на земеделците? Все пак става въпрос за закупуване с 50% субсидия. Най-голям интерес наблюдаваме сред производителите на трайни насаждения, лозари, в частност десертните лозя, отглеждащи десертни лозя, тъй като винените лозя, за съжаление, не спадат към приоритетния сектор и приоритетните култури. Животновъдите, биопроизводителите също, които са независимо от размера на стопанство, те са с най-висок приоритет и възможност да получат най-много точки. Разбира се, призовавам много от тях да участват, тъй като наблюдаваме слаба активност в този сектор. Зърнопроизводителите имат друг гарантиран бюджет, на който могат да разчитат, така че там със сигурност желанието и активността от тяхна страна е много висока. Нашите очаквания са за около 3000 проекта, които да бъдат входирани, реализирани през края на 26-та, цялата 27-та. Парите наистина не са малко, добре да се възползваме от тях. Вашите пожелания към екипа на Кубота и към клиентите за 2026 година? Първо искам да поздравя всички колеги от Кубота България, плюс нашите дилъри за упоритата работа през 2025-та. За резултата, който постигнахме всички заедно. На клиентите и на земеделските производители на нашите партньори земеделски производители искам да пожелая весело посрещане на празниците. Преди всичко, нека да имат спокойствието и търпението да продължат да работят.
Всички се намираме в затруднение, но мисля, че заедно можем да излезем от тази криза. Все пак това е пазар, това е бизнес, знаем, че има пазарни цикли, така че надяваме се да ги изтърпиме и след няколко години да сме отново всички заедно, добре познати лица, вече 20 години работиме заедно. Надяваме се, че тази криза няма да доведе до някакви драстични промени на пазара.